В днешния епизод ще ви покажа как перфектно да изчистите вашите джанти. Както виждате, джантите ми са брутално мръсни. Причината е отделяне на ферода от самите накладки. Ако имате същия проблем, днес ще ви покажа как перфектно да ги изчистите. Като за начало ще отвия болтовете, ще вдигна колата на крик и ще сваля джантата. Ще ми е много по-лесно да я почиста, когато не е на колата. Също така искам да почиста апарата и самите подкалници. Нека започваме. А ето и какво ще използваме за почистването на джантата. Препарат за почистване на джанти и спирачни дискове на марката Carbonax. Това е любимият препарат, има цветен индикатор, върши страхотна работа. Четка за почистване на марката K2, силно я препоръчвам, ако джантите ви имат много спици. Детайлинг четка на K2 ще използваме за трудно достъпните места. Няма как да не лъсна гумите, затова съм взел препарат на Carbonax, с който ще ги защитим и освежим.